Здравейте, интернет детективи! Препоръчвам предходното ми видео за повече информация около този канал и това, което стои зад него. А днес ще започнем с нещо лекичко. Публикация, която може да бъде опровергана за около 10-15 минути. Започваме с може би най-разпространеният и най-лесният начин за дезинформация и манипулация. Този начин се състои от два компонента. Снимка и малко текст. Това е публикация във Facebook. Разглеждаме малко повече детайли и виждаме на самата снимка детска площадка, катерушки, парзалка и някаква инсталация от човешки полови органи. Може би. Поглеждаме текста, доколкото разбираме, според автора това се случва някъде в Скандинавието. Тук съм отворил Wikipedia. Много хубав инструмент за обща култура. Минуса при който е, че всеки може да редактира. Тоест също може да бъде използван за дезинформация и манипулация. Но за такива неща като обща култура е много добър. И какво виждаме? Скандинавия. Това е скандинавският полуостров, който включва държавите Норвегия, Швеция, Финландия и Дания. До тук добре. Първото нещо, което бих направил в такъв случай е най-разпространеният метод в осинт средите и в средите на разследващата журналистика, а именно Reverse Image Search или сурово преведено търсене на снимката. За което ни трябват най-разпространените търсачки. Всички търсачки имат тази функция. Аз съм отворил Google, както виждате тук има една камерка. Също така руският Яндекс. Това го правя, защото много от руските сайтове вече са блокирани от Google и ако дадена публикация е излязла първо в руски сайт, Google може и да не я покаже. Също така моят любим TinEye. Има много начини дадена снимка да бъде добавена към търсачката да я търси. Може да се използва интернет адреса, може да се познат като URL, но аз избирам винаги да си сваля снимката на моята машина или на телефона, в зависимост от това къде правя разследването. Това го правя, за да мога да си създам история на самото разследване, като си запазвам всички снимки, линкове, текстове, видеа, всичко, което се намира в разследването. Това е добра практика в разследващата журналистика, защото най-малкото така си пишат статията след това журналистите, но и да има под ръка всичките материали, ако ни потребват в бъдеще, най-малкото инвестираме някакво време в това разследване и е хубаво да имаме цялата информация, а и не винаги нещата стават за 10-15 минути. Свалил съм снимката и ще я добавя към търсачката по най-елементарния начин при плъзване и просто пускане. Както виждаме, Google изкарват доста резултати, не винаги е така, ако снимката е много нова, може изобщо нищо да не излезе, има и други фактори около снимките, понякога биват манипулирани, урязвани, резолюцията се променя, затова понякога търсенето е по-трудно. В случай нямаме такива проблеми, тук искам да ви обърна внимание на този текст Maple Ridge Park, след малко ще разберете защо. В Яндекс методите са същите. При плъзване снимката изкарва резултати, даже изкарва някакви доста различни резултати. Това също е хубаво да се ползват различни търсачки. И TinEye по същия начин. Хубавото при него е това, което на мен ми харесва, сортирането по дата. Най-старият резултат ще ми окачи отгоре и тук виждаме, че според търсачката 7 октомври 2021 за първ път се появява тази снимка в интернет. Това, което правим от тук насетне е да започваме да четеме тези публикации, да преглеждаме, да отваряме линковете. Това, например, Reddit е вид социална мрежа, там има коментари, също е хубаво да се предпочитат към коментарите. В общи линии търсим всякаква полезна информация, която може да ни даде около снимката.
Аз пропускам тази част, защото вече съм я направил. На втора страница е по-интересната статия, която искам да ви покажа. Ето тази. Тя наистина отпуши моето разследване и оттам нещата станаха много бързи. Ето имаме този сайт, който е публикувал статия с тази снимка. Тук е момента да спомена. Хубаво е към браузърите да имате инсталирани добавки. В случая тази добавка е Google Translator или преводач, Google преводач, защото не винаги резултатите излизат в сайтове, в които езика ви е познат. Не ми се случва и с руски, и с арабски и така нататък. Тук сега нямам проблеми с английски, но ще преведа статията с преводача заради самото видео. Трябва да знаем, че тези преводачи не са перфектни, правят грешки, но колкото да можем да се ориентираме в публикацията, вършат добра работа. Също така да припомня, имаме и основния Google преводач, в който можете да си слагате кратки текстове, дори само думи и изречения. Няма да навлизам в детайли как работят тези инструменти, според мен те са доста елементарни, но ако има коментари и желание да покажа нещо повече или как се инсталират добавки примерно в браузъра, ще направя видео по тази тема. Така, от тук нататък продължаваме да четем статията и да гледаме снимките. Има доста интересни неща, според текста разбираме, че това е филм, тези неща са декори. Ето виждаме тази техниката на снимачния екип. Тук има една много интересна снимка, на която искам да обърна внимание, и на тези жълти парзалки. Също има доста скандална инсталация. Има линкове към други социални мрежи, в които се е видяла снимката, също е хубаво да се прегледат, но по-важното в тази статия е ето този текст, който ви показах и в Google. Fletcher Park, Maple Ridge. Това е локацията на съответното съоръжение. В този момент правим следващото най-използвано нещо в разследването в интернет, а именно геолокация. Има доста инструменти, доста карти за свободно ползване в интернет. В случая ще използвам най-разпространения и най-лесния за използване. Това е Google карти. Копираме си локацията, пускаме се в търсачката Британска Колумбия, Канада. Вече в този момент трябва да се включи доста аларми в главата, защото нашият автор пише Скандинавия. Канада е малко по-далеч от Скандинавия, според моите скромни познания. Тук какво можем да направим вече с картите? Можем да променим изгледа на картата, да видим сателитните снимки отгоре, където вече има много повече детайли и тук стават нещата много интересни. Ето защо и се опитах да ви обърна внимание на другата снимка в статията. Ето ги жълтите парзалки, ето тук една специфична люлка с кръгла форма, както виждаме и в тази ще приближа даже снимката да се видим доста по-хубаво на екрана. Жълтите парзалки, ето я и синята люлка с кръглата форма, тук отзад има и червените люлки, ето ги червените, синята, можем дори да предположим откъде е направена тази снимка, някъде от тук. Другото полезно на този инструмент е, получаваме много снимки направени от хора, които са ги споделили в Google. Тук, заради Google Cloud, имаме и тази функция 360 градуса на терена. Натискаме я, получаваме доста снимки, можем и ето така да разглеждаме целия район. Ето я и специфичната люлка. Тук е следващия момент от геолокацията, много важен. Търсиме големи, солидни обекти, които обикновено не се променят често, за да може да потвърдиме, че това е правилното място, защото само ако гледаме парзалката и катерушките, те могат да бъдат еднакви на различни места, могат да бъдат променени във времето много лесно, но доколкото знаем, сгради, огромни дървета като тези по-трудно биват променяни и доста по-лесно можем чрез тях да докажем съответната локация. Както виждате тук, ето на тези дървета, тази растителност
когато е сравним с това, което имаме и на Google Maps, те съответстват достатъчно. Дори и настилката отдолу на самата площадка. Също така, хубавото на този инструмент е допълнителните снимки. Например, тук имаме една снимка, която е от доста далеч. Вижда се същата инсталация на парзалки и люки и тук имаме и дата. Ноември 2022. Както вече знаем от TinEye, първата ни публикация е 2021. Тоест това е добра индикация, че тази инсталация вече е премахната. Не съществува. От тук насетне може да се поразровите още повече, да потърсите още линкове, още статии, ако искате да сте напълно сигурни, ако искате да извадите много повече информация. Ето, например, аз съм намерил и този сайт, който пише за филма. Пак датата е 21 година. Има снимки на актрисите, пише някои данни за самия режисьор, че това е дебют негов, снимано е по време на COVID, самият филм не е излязъл, търсил съм го, може да се е случил по ред причини, за съжаление така се случва понякога в киното, има проект, който не бива завършен. Можем да достигнем и до други публикации в други социални мрежи на самата снимка, които съвсем коректно казват къде се и какво се е случило, не както в нашия случай във Facebook, за някаква Скандинавия. Също така можем да стигнем и до подобни статии в големи реномирани медии като France Press. Това е техният проект FactCheck. Те доста често публикуват подобни разследвания за разни публикации в социалните мрежи. Тук имаме подробно обяснено това. Те са попаднали на тази снимка в друга социална мрежа с друг текст, опровергали се, направили са reverse image search, направили са геолокация, всичко са описали в текста. Тук също мога да добавя, когато аз правих търсенето, попаднах на снимки, на които хората отгоре пишат, че това се намира в Германия или че това се намира някъде на запад, което почва и да ни навежда каква е целта на подобна дезинформация. Тук има също един блогър, който е правил разследване на това нещо. Като се върнем конкретната публикация във Facebook, мога да кажа само, че не е нужно дори да влизате в такива детайли. Нужно е просто да прочетете коментарите. Вече има линкове и хора, които са опровергали тази публикация и са писали къде е проблема. В 80% от случаите при този вид дезинформация просто прочитане на коментарите много помага, в зависимост от това колко стара е публикацията и дори не е нужно да правите и разследвания. Затова обичам да казвам, не бързайте да споделяте емоционално, прочетете, изчакайте, помислете, разгледайте, не бързайте. Понеже исках да съм абсолютно сигурен, че тази инсталация е премахната и че вече не съществува, направих още по-обстойно търсене в социалните мрежи от района и попаднах на хора, които живеят в района, които са правили публикации и са скачвали снимки. Тук е имало някакво събитие в същия този парк, нещо свързано с децата и природата. Когато отворим и разгледаме снимките, ето тук в ляво виждаме нашата инсталация. Няма това, което се опитват да ни внушат във Facebook. Има още снимки, на които се вижда инсталацията, ето тук отзад. Абсолютно нормална детска площадка. Искаше ми се да добавя и като един истински журналист малко по-добра информация от източници на мястото. Така правят журналистите, истинските разследващи журналисти винаги имат източници на място, с които работят, които могат да им дадат най-актуалната информация. Писах на доста хора от района, никой не ме отговори. Може би изглеждам съмнителен във Facebook. Но смятам, че имаме достатъчно информация, която да докаже проблемът с оригиналната публикация.
Дори и тук виждаме, че тези снимки и публикации са от 2022. Доста време след това. От всичко разгледано до този момент, мога да заключа, че тази снимка периодично се появява в интернет в разни публикации с подобни подвеждащи текстове, които целят да внушат някакви западни или скандинавски сбъркани ценности според автора. Колко са сбъркани, това е друг въпрос, но явно автора смятат, че това са сбъркани ценности и трябва да бъде информирано обществото за тях. Тук насетне се сещам и за Истанбулската конвенция. В този период също тя беше обгърната от много дезинформация, много фалшиви новини. Даже имаше случай за разкази как лошите норвежци ще дойдат да ни вземат децата. Представете ли си? И в случая този профил най-вероятно за това използва и думата Скандинавия. Това е чиста дезинформация, даже може би мисинформация, понеже двата термина са различни. Няма как да знаем дали е целенасочено, не можем да го докажем на този етап, затова по-скоро това е мисинформация. Но основната цел на такива абстрактни публикации е точно емоционална реакция. Може тук също да видите 421 споделяне на тази публикация. Аз бих казал 421 емоционални споделяне на тази публикация. А замислете се на всичките тези хора, един-двама от приятелите им също да я споделят. Така се разпространява и мултиплицира една дезинформация като вирус в социалните мрежи. Оттам насетне хората почват да взимат решения, базирани на емоционално споделяне, на емоционалната си реакция. Също така разгледах и профила, има много индикации, че това е целенасочено фалшив профил, анонимен профил, с цел тролене, с цел дезинформация, но относно белезите около такива профили може да поговорим в друго видео. Като обобщение, научихме две неща. Това не е Скандинавието. Канада – другата страна на планетата. Второ, временно съоръжение за комедиен филм. Нищо общо с това, което ни се представя. Това съоръжение вече не съществува. Какво използвахме? Обратно търсене на снимката. Много разпространен метод в русин средите. И второ, геолокация. Доказахме точното място на парзалките и на люлките. В описанието към видеото ще добавя полезни линкове около тази публикация, включително и линкът на France Press. Както обичам да казвам, не забравяйте, лъжата не е различно мнение. Това е. Хайде със здраве и до следващия път.